Здравейте, кинофанове! Пак съм тук и е време за едно Marvel ревю. Но преди да започна, трябва да ви припомня, че ако харесате това, което правим, може да ударите едно рамо, като станете член на нашия канал. А ако нямате възможност, може просто да се абонирате. Затова, слагам едно Old Spice-че. Няма се. И нека започваме! Това е 29-тия филм от Marvel Cinematic Universe и Тор се явява първият герой, който има 4 самостоятелни филма в цялата вселена, което е малко или много странно, но това го отдаваме на факта, че Marvel успя да купи правата на Спайди в прекалено късен етап. Но въпреки, че това е четвъртия филм, това изобщо не се отрази на бокс офиса, като вече от Marvel са заработили над 300 милиона в световен мащаб, само за един уикенд. Сюжетът ни прехвърля в момент, в който Тор е в една екзистенциална криза и въпреки това той се притичва на помощ на Валкари и заедно с Корк и Джейн се опитват да спрат Гор, който пък се опитва да изчисти цялата вселена от всички богове. Сега по същество. Първоначално виждаме Тор с любимите ни герои от Guardians of the Galaxy, като те са в една серия от абсурдни моменти с свръхсмешни шеги, което е добре всъщност да очертае тона на филма, да бъде забавен, но може да е много повече от това. И всъщност усетихме нещо от сорта на Guardians of the Galaxy 2.5. Имаме съмнение, че това е било и първоначалната идея. Guardians of the Galaxy 3, който ще излезе до година, надяваме се, е трябвало да излезе преди този Тор. И така може би щеше да видим малко повече от Тор и неговата арка да бъде малко по-изградена. Но знаем защо това е станало. Джеймс Гън първо беше уволнен, после е зет на работа отново. Но като цяло няма как да знаем цялата истина. Това ще си остане в Marvel кухнята. Другите две важни неща от целия сюжет ще ги маркираме само сега, а после в спойлер частта ще си поговорим на дълго и широко. Но все пак филмът адаптира две комиксови истории от последните няколко години. Mighty Thor и The God Butcher. Като някои неща от тях са пренесени прекрасно във филма, но все пак ги усещаме някак урязани, което се дължи на времетраенето на целия филм. Пък и видяхме супер голям контраст между двете. От олигофренски смях до по-сериозен тон и някак не им се получи. Видяхме повече от този смях, а не видяхме толкова от цялостната арка на Гор, която за нас беше супер интересна. И като сложим едно заключение, че нещата, които казахме досега за Guardian of the Galaxy 2.5, Mighty Thor и The God Butcher, това можеха да са три отделни филма, а не тези половинчати неща, които видяхме накрая. Нека си поговорим и малко за актьорския състав, като ще започнем, разбира се, с Крис Хемсуърт, който се справи окей. Комичните сцени, разбира се, му се получиха доста добре, а и женската съсловие на публиката се радваше на по-мускулистите сцени. Но при нас проблема идваше от това, че той не беше алфа звездата в целия филм. Сякаш не се въртеше всичко около него. Томсън и Портман просто бяха окей, защото героите им бяха написани по този начин. Като малко ни е яд, защото искаме да видим малко повече Джейн като Тор. Защото героят има много голям потенциал, пък и знаем, че Натали Портман е просто невероятно талантлива актриса. Като завършах, ще си поговорим за най-доброто изпълнение във филма. Според нас, разбира се, а именно Бел като Гор. Неговия персонаж беше супер, топ перформанс, крипи. Но какво ни недостигаше, естествено, както говорим и преди малко за всичко останало, липсваше ни време, пак беше урязан. И най-важното, когато беше на екран, той беше тясно свързан с деца и нямаше как той да се развихри и да видим малко повече от този бъчър. Като цяло, затова и го усещаме уейстнат. Просто бе уникален и можеше да е малко по-запомнящ се, ако филма беше изграден около него и беше с простата формула герой-злодей. Нека поговорим и малко за режисурата. Тук ще вметнем, че сме изключително големи фенове на Тайка Уайтити и неговият стил, но и ние трябва да се признаем, че този път сякаш не му се получи
и неговият комично хиперболизиран стил беше в повече този път. Докара ни до повече въртене на очи, отколкото истински смях, и сякаш ще излезе този път от рамките си, но пък трябва да го поздравим и за някои сцени, които му се получиха много добре, като например черно-бялата в края на филма, където също видяхме целият контраст цветови с грамотевицата и брадвата, като там и видяхме малко повече отгор. И ни трябваха малко повече такива сцени, за да горе да има малко повече страх, да всява респект и да ни хареса малко повече. И да завършим с режисурата, ще си позволим да кажем един слух, който се въртя в последните дни, е, че първоначалната версия на филма е била 4 часа. И да, това малко ни навежда на мисълта, че Тайка Уайтити се е подсигурил и е се е опитал да види какво точно ще се получи, но ние пък искахме да видим така малко повече работа върху сценария и да не се налага накрая да четем в интернет, че можеше да видим Питър Динглич, Джеф Голдблум и Лена Хейди, например, която пък беше осъдена от своите агенти, че не се е появила в финалната версия на филма. При да навлезем в спойлерите, ще се поговорим малко и за техническата част, като ще започнем с музиката, за която ще говорим само хубави неща и суперлативи, защото тя беше супер готина, връзваше се идеално с всичко, което виждахме, но пък с тези невероятни хитове, които чувахме, нямаше и как друго да е, дори и да ги пуснеш на кървава луна на фона и така, пак ще ти хареса. А за специалните ефекти няма да си говорим суперлативи, защото изглеждаха доста слаби, да не кажем гумени на моменти. Сякаш дръпнаха малко назад в този аспект от Марвел и не знам на какво да го дадем, може пък защото целият ми бюджет е пръснат на прекалено много продукции. Така, кинофенове, спойлери, който не е гледал филма, може да пропусне и да се прехвърли към оценката, а който го е гледал да стои, защото тук ще бъде доста интересно. Започваме с най-важното, което може би усетихте в неспойлер ревюто ни, а именно, че това бяха, целият филм беше изграден върху 3 сюжетни линии, които за нас заслужаваха 3 отделни филма. Като 2 от тях за Mighty Thor и The God Butcher, съдим от това, че да, някои, както казахме, някои неща от комиксите бяха пренесени добре, но от друга страна пък, вярно, не сме чели абсолютно всичко, но това, което сме чели от тези комикси, не видяхме същността, не видяхме, че тези комикси може да са направени по един много страхотен начин във филма. Вярно, филма няма достатъчно време, но пък мистериите и цялостната интрига, която ги има в комиксите, тук изобщо нямаше, така просто ни хвърлиха Джейне Тор, Год Бъчър, малко там да видим 5 минути от историята с дъщеря му и намушкал там един-два богове и това е нищо, не видяхме абсолютно нищо от тях, просто бяха захвърлени така малко нишки и основни неща от тези комикси, но нямаше време да видим цялостната картинка и със сигурност да, това трябваше са, ако не 3, поне 2 филма. Само един факт, преди да продължим нататък. Меча, който Гор използва, всъщност е доста тясно свързан с изграждането на Веном като персонаж, но тук Марвел нямаше как да го вкарат, може би заради правата и със сигурност няма да го видим никога, но трябва да кажем, че не сме най-големите комикс експерти, но определено препоръчваме този комикс и тази история за Тор. Продължаваме с един лътъфа момент, да, наистина, който доста не ни хареса, като цяло целият гръцки град с боговете и най-вече Зевс. Да, Ръсел Кроу и неговия персонаж бяха отвратително написани за нас. Казваме за нас. Да, той беше, изглеждаше окей, но като цяло беше една голяма пародия. Наистина Тайка излезе от тези рамки и дори не ни беше чак толкова смешно, дори не беше някак гадно за Зевс. В смисъл, Зевс какъв е и как беше представен в този случай.
Пък и от доста места и четахме, че това определено не е гръцки акцент, ако изобщо Расел Кроу се е опитал да направи гръцки акцент, не се получи. Като заговорихме и за Зевс, трябва да се поговорим за двете сцени след надписите. И като цяло тази спойлер част не е много спойлер, защото каквото видяхме на екран, това и се очакваше като цяло. Но за двете сцени след надписите, първата видяхме Натали Портман, която се събра с Идрис Елба, беше готино да ги видим. И така малко ни загадна, че може би ще я видим отново, но пък това пак е един минус, поне за мен, че вече в Марвел, когато си видим, че някой умира, а бе нали наистина умира, някакси се губи това напрежение, тази емоция се губи, надяваме се силно нито Крис Еванс, нито Робърт Дауни Джуниор да се върнат по някакъв начин, да ги убедят с някакви чекове пари, защото ще се загуби магията и тази, това напрежение в сцените, особено което видяхме в двата Avengers-а преди вече доста години. А втората сцена след надписите, разбира се, както заговорихме, че никой не може да умре, видяхме Зевс, който е жив и си говори с своя син Херкулес, който между другото има, нали, виждаме актьора, който аз съм го виждал само в Тед Ласо. Не знам дали съм доволен, предстои да видим, но не съм и разочарован, ще бъде интересно. Но като цяло това са сцените след надписите, нищо чак толкова съществено, само за завършек, ако трябва изобщо да си помислим, че този филм ще има нещо общо в гранде историята на Марвел. Видяхме Етернити, Вечност, или както ще го наречат, но не видяхме нищо как се достигна до нея, до тази вечност, нали, за това желание, но само го маркираме, видяхме го, надяваме се в следващите филми да видим малко повече и като цяло да кажем, че последните Марвел филми са малко слабички и наистина Марвел са по инерция го карат, знаят си формулата, знаят, че спечелят много пари и това може би ще им изиграе лош шега, но пък се надяваме отзвука, който и сега го има от, не само от критици, но и от фенове, че филма е 50-50, да накара Марвел да си направят един реалити и quality check, което може за нас накрая да се окаже добре, защото ще виждаме все повече добри неща от тях, както бяхме свикнали преди това. И като завършек на нашето ревю, трябва да кажем, че това е един просто забавен филм, който се води романтична комедия, което е много странно да бъде вкарано в едно изречение с Марвел. Да, беше забавен, но главният проблем беше, че беше доста урязан и непълен във всяко едно отношение. Смехът и забавлението ще бъдат гарантирани, музиката е наистина брутална, но в крайна сметка това не е най-добрият филм на Марвел определено и си имаше своите кусури, затова и нашата кинофен оценка за филма е добър 4.25. Благодарим ви, че гледахте нашето ревю. Не забравяйте за нашите социални мрежи, където ще се опитаме да бъдем по-дени, особено в Instagram, където ще виждате малко повече новини от света на киното. А също така планираме и някои ревюта на филми и сериали, за които нямаме време за пълно видео тук в YouTube. Ще се опитаме да ги качваме в Instagram и TikTok, така че последвайте ни там, абонирайте се и каквото и да е, защото ще се опитваме наистина да бъдем малко по-дени там, обещаваме. Това беше от нас, ще видим следващия път с една много интересна лятна класацийка, така че аривидерчи!